Blackjackът е не само една от най-популярните казино игри, но и една от най-печелившите, стига да знаете как да я играете и да го правите по правилния начин. Тайната е да научите основната стратегия за игра. Кога да поискате карта, кога да пасувате, кога да удвоите залога си и кога да разделите двойка карти. Именно това ще ви покажем сега. Да започнем с специалните жестове, които трябва да знаете, за да изглеждате като истински професионалисти до масата за Blackjack. Ако решението ви е да пасувате, едно кратко помахване над картите ще подскаже на дилъра, че не бива да ви раздава повече карти. Ако решението ви е да поискате трета карта, тогава почукайте леко по масата. Така дилърът ще разбере, че трябва да ви даде още една карта. Surrender. Когато прецените, че не можете да подобрите бройката си и сте сигурен, че дилърът ще ви победи, то с този жест вие се отказвате от картите си и ще загубите само половината от залога си. Целта на играта, най-просто казано, е да съберете резултат най-близък до 21, без да го надвишавате, преди дилърът да го направи. Асо и карта с картинка от първите две раздадени карти е Blackjack. Изплаща се 1,5 пъти направения залог. В останалите случаи асото е променливо и може да носи 1 или 11 точки, в зависимост от комбинацията. Картите с картинка са със стойност 10. Всички останали карти имат стойността изобразена върху тях. Митът за разбиване тук е, че трябва да следите внимателно не вашата ръка, а ръката на дилъра. Тази игра не е за това да направите добра ръка. Целта е просто да победите дилъра. Когато картите бъдат раздадени, идва времето, в което да направите своя избор. Можете да изберете да поискате още една карта. Имайте предвид, че дилърът спира да тегли карти на 17. Формулата кога да поискате карта и кога да пасувате е лесна. Когато дилърът има лоша ръка, двойка, тройка, четворка, петица или шестица, а вие имате 12 и повече, предполагайки, че следващата изтеглена от чуто карта ще е десятка, не бива да взимате карта. Нека дилърът я вземе. Когато дилърът има добра ръка, седмица, осмица, девятка, десятка, асо, а вие имате 16 или по-малко, можете да рискувате с още една карта, предполагайки, че така или иначе сте загубили, или пък, както вече ви показахме, просто да се предадете и да чакате следващото раздаване. Когато получите две карти с еднаква стойност, имате правото да ги разделите. Това е много важна възможност, защото от една лоша ръка получавате шанса за две по-добри ръце. Хубаво е да запомните, че винаги се делят аса и осмици. Избягвайте деленето на десетки. Друга опция, която имате, е да удвоите първоначалния си залог, когато първите две раздадени карти подсказват, че шансът за достигане до 21 е много висок. Ако имате осмица и тройка, например, а казахме, че шансовете следващата изтеглена от чуто карта да е десятка са винаги валидни, то тогава най-мъдрото решение е да удвоите залога си. Запомнете, винаги удвоявайте на 11. И накрая имате възможността да направите застраховка. Винаги, когато отворената карта на дилъра е асо, той е длъжен да попита всеки от играчите дали би искал да застрахова залога си срещу 21 на дилъра. Ако следващата карта е десетка, тогава дори да изгубите основния си залог, то за страховката ви ще бъде платена. Вече знаете основната стратегия за игра и ще можете да се държите като истински професионалист до масата за Blackjack. Royal Palms Casino ви пожелава приятна игра!